Добре, че намери това място. А ако трябваше да строим навън? Беше само малко дъждец. Дъждец ли? На мен повече ми приличаше на потоп. От сценаристите на играта на играчките. Помощ! Ха-ха! Защо се радваш? Трябва да спасим бебетата Еноти, диджей! Всички обичат бебета Еноти! През 2024-та. Аз не мога да помогна, не трябва да се мокря! Хайде, трябва ми помощник! Хей, не съм се съгласявал! Остави приятелството да те отведе! Имаш ли план? Разбира се, планът е да импровизирам! Това не е план! Кой е тук капитанът? Напред! На най-великото приключение! Не ми забравяйте! Идвам! Опс! Ха-ха! Ха! Хей, Дон, какво си мислиш, че правиш? Спасявам бебетата Еноти! Нещо против да слезеш от мен? Отвъд въображението. Ето го, огромен кит! Енотчета, идвам! Това е ужасна идея! Ще умрем ли? Легендите не умират! Неразделните. Диджей Доги е прочул надалеч. И за раб битка си има меч. А щом го види, започва скреч. Скоро в кината от Профилмс.